В имота, който блокира довършването на булевард Тодор Каблешков, има незаконна постройка. Това е сградата на мебелния магазин зад мен. Тя е построена може би преди 10 години, но няма нито разрешително за строеж, нито одобрени инвестиционни документи, нито строителни разрешителни. Тази каша беше забъркана по времето на Йорданка Фандъкова. По нейно време можеше да бъде отчужден и този имот на много по-ниска цена и да не се налага този казус да бъде разглеждан от Общинския съвет. Сградата е построена върху част от Южния парк, който е предвиден като такъв в общия устройствен план. За щастие, Общинския съвет от втория опит прие промяна в подробния устройствен план на въпросния имот, като го разделя на две части. Едната е за едното платно на булеварда, което трябва да бъде завършено, а другата е за озеленяване към Южния парк на София. Сега, ако собственикът обжалва и подробен устройствен план, ще изчакаме финалното решение за съда. По подобен начин се случиха нещата и с околовръстния път на София. Подробен устройствен план беше жален дълго време в съда, но накрая делото беше спечелено от Столична община. Ако тук се стигне до процедура по обжалване вече на подробния устройствен план и Столична община го спечели, тогава имотът ще бъде придобит на възможно най-ниска цена, каквато казва закона, и в двумесечен срок от това произнасяне строителите ще могат да довършат булеварда, а незаконната постройка може да бъде бутната и преди това.